Йоу, здравейте, вие сте с новия епизод на Inglourious Kunt. Намираме се в невероятното феноменалното студио на Булгаснет, което всъщност не е студио, офис, и ни приютяват. Благодарим много и за това. Този... не, аз си говорим за 8-та миля, нито за Straight Out of Shithand. Ще си говорим за топ 10 актриси of all time, на всички времена, и отново няма да споменем Невена Коканова. Да, миналото предаване, надяваме се да ги подредим по този начин, миналото предаване си говорихме за топ 10 актьори all time, къде споменахме много яки заглавия на хора. Сега по същата процедура, 3 по 3 е равно на 33, а 10-то ще е консенсусното. Така, мои гости, наши гости, мои приятели, вече не много, но Благо Иванов и Димитър Дринов и някой, който търкаля топки отгоре, а отгоре няма никой, може би. Всичко това е случайност. Кои са тези 10 актриси, които заслужават вашето и нашето внимание, ще разберем в новия епизод. Чикапао! Благой? Аз ли почвам пак? Да, ти почваш. По часовниковата стрелка като 12.00 е Благой, защото е една голяма 0, една туалетна 0. Защото съм в полуношното активен. Часовниковата, аз викам. Курс за часовниковата. Да, почваме с... Ние всъщност в миналото предаване започнахме с Чарли Чаплин и сега ще започна с нещо подобно. Марлене Дитрих. Чарлита Чаплин. Марлене Дитрих, която също като Чаплин е европейска актриса, която емигрира в САЩ. Чаплин критикува Хитлер с споменатия в миналото предаване великия голям диктатор. Марлена Дитрих всъщност напуска Европа именно заради Национал-социалистическата партия, също която тя има някакви проблеми, явно не се кефи на хора с малки мустачки. Тя заминава за САЩ, много добре се адаптира там творчески, всъщност през 30-те години за дори кратък период е една от най-високо платените актриси в Холивуд. Обаче кариерата има и спадове, в някакви случаи пък филмите са касови и провали. Интересно обаче при Дитрих е, че тя успява през цялото време на кариерата си, тя има доста, може би 40-50 годишна кариера на актриса, тя успява почти през цялото време да реновира своята кариера. Тоест тя успява да се нагоди към нови роли, към нов ампула, нов имидж. Другото любопитно нещо е, че тя успява да втакае, има ли така дума втакае, европейски мотив в играта си, тоест, защото е, нали, очевидно е германка, нали. И това е много готино. Тя хем се превръща в холивудска икона, хем допринася, нали, в американското кино с нещо европейско. Филм, който бих посочил, значи тя първо се снима при някакви доста големи имена, при Фриц Ланг, Стенли Креймър, Йозеф фон Штернберг или Йозеф, как ти се казва? Йосиф. Да, Йоско. При Алфред. Йоско, снимал се при Алфред. Моят фаворит обаче е филм, който споменахме в миналото предаване много мимоходом, и това е Свидетел на обвинението, който е на Били Уайлдър, където тя си партнира с великия Чарлз Лотън, който също споменахме в миналото предаване. Ти ги споменаваш? Еми да, да. И това е смисъл. Тя е икона, която се превърнала в така, не просто защото е била, да кажем, секси, но аз дори не я намирам за особено секси. Това, точно това е хубаво. Тя успява да се докаже актьорски страшно много. През цялото време преоткрива себе си, се променя и се адаптира. И определено е едно от големите имена на стария Холивуд. Добре, Благо, е много изчерпателно, сякаш някой ти държи листа с предварително подготвен текст. Дринов? Джесика Ланг. Джесика Ланг? Да. Добре. Кейт Уинслет трябваше да кажа да видиш. Може ли да направя първо това уточнение, че... Тук аз не претендирам за обективност в избора ми за актриси. Смятам, че трите, които съм избрал, са наистина много талантливи, но не смятам, че са най-талантливите и са безспорни, както при мъжете. Mm-hmm. Наистина вярвам, че Джесика Ланг е една от най-добрите актриси, работещи в момента и през миналото хилядолетие. Пример за нейния талант, понеже ще направим връзка с предното предаване, е в телевизията, в American Horror Story, където в разстояние на 4 сезона имахме възможност да видим в различни роли. Това прекрасно илюстрира нейния талант да се въплащава в всевъзможни героини, които винаги запазват едно, така, как да кажем, мръснишко излъчване от нейна страна. Тя има безспорно е много красива и не знам какво говорим още. Съжалявам, спри. Няма да... Не знам какво да казвам. Аз ще добавя нещо. Да, това... не добавяй, не добавяй. American Horror Story, само това, което казваш, абсолютно вярно. American Horror Story, тя е феноменална, но там смятам, че един образ просто има някаква форма на смяна на среда, смяна на позиция на персонажа, какво правиш. Слушай са. Но...
Но... Франсис. Почтальона винаги я бе по два пъти. Това беше избора за моята любима сцена с Джак Никълсън, е страхотна, но между другото Франсис, Франсис за мен е най-добрата и роля. Когато дебютира с Кинг Конг, се остава ремейка на Кинг Конг от 76-та година, който аз харесвам, се остава впечатление, че тя ще бъде поредната такава руса актриса. Всъщност и в самия русото бимбо, нали, просто за красота, но всъщност и в самия Кинг Конг показва таланта си на драматична актриса, която после развива. В Франсис мисля, че е много скоро след Кинг Конг, ще излъжа с годините. Моля? Малко по-късен е смисъл. Малко по-късно, но не е чак толкова. Мисля, че е друго десетилетие. Сега ще проверя. Няма значение. В Туци, където показва и малко от комедийния си талант, мисля, че за него има и Оскар. Наистина такава в голям диапазон от роли играе. И това мога да кажа. Супер, браво, беше бързо. А мен на Джесика Ланг, един от любимите филми всъщност е музикална кутия, където е много яка. Там е пак обвързано с войната. Ако не знам дали в Унгария се развиваше действието или някъде там пак от европейските страни, които са близо до Германия и са гояли яко дървото, нали, по време на Холокоста. Но да, това е стабилен филм. Добре, моят първи избор, всъщност най-яки избор, курс за консенсус и за всички останали, е Катрин Хепбърн, която всъщност Катарина Хепбърн е една много симпатична бабка. Най-вероятно не сте гледали нейни нови филми. Няма как да сте гледали. Почина отдавна, но дори последните 20-30 години нейните роли се фокусират върху телевизията и за съжаление не като модерната телевизия в момента с яки сериали, просто се е снима в някакви straight-to-TV филми. Но всъщност Катрин Хепбърн е първи избор, тъй като се движим хронологично, и подобие на Чарли Чаплин, Марлен Дитрих, нали, споделя една обща епоха, макар че тя е доста по-малка, най-малкото от Чарли Чаплин естествено, но 30-те години още на миналия век, тя е активен, нали, нейната кариера започва още тогава. Тя е, нали, active years, нали, както го пишат навсякъде. Дори е в един от първите така стабилни роли, където мисля, че дори печели Оскар в Morning Glory. Играе с Дъглас Фейрбанкс, който е добър приятел на Чарли Чаплин от зората на Холивуд. Там играе Ева Ловлес, нали така. Ти ще кажеш? Да, така е. Оттам кариерата ти е бум нагоре, само нагоре, най-различни филми, от които може да споменем, момент само да си избера. Абе, всякакви. Тя реално погледнато има, като изключи Мерил Стриптиз, и Катрин Хепбърн дълго време е държала рекорда по номинации за Оскари и единственото, което все още я прави с една идея, малко по-голяма актриса от Мерил Стрип, това е, че все още всъщност притежава 4 награди Оскар, но честно казано, между другото пак споменавам Мерил Стрип, не знам, може би това е ебати хинта. Отношенията между Катрин Хепбърн и Мерил Стрип всъщност не са били много. Доколкото съм чел, Хепбърн съпорта съвсем други, нали, оценява таланта на Стрип и нейните напъни, нали, творчески потенциал, но всъщност често казвам, ние се кефи поради една или друга причина. Доста така обрано е в думите. Също така, не знам дали знаете, но не се кефи на Шварценегер, на Силвестър Сталон. Бум! Може би, защото скапани екшен актьори. И така, една много земна жена, красива, по-талантливата Хепбърн, естествено, защото Одри е глуп. Без коментар. Да. Не, всички бихме го сложили. Бихме влезнали в ролята на Джак Варджак и да опънем устата на Тифани. Както и да е, това се прекалено вече глупости. Катрин Хепбърн, thumbs up. И всички фибри на Одри Хепбърн трябва да ги пробваме. Моя втори избор е актриса, която, макар любимия ми филм с нея да е Заклинателя, смятам, че най-силната роля е в друг филм, който ще казва след малко. Това е Еван Бърстин, която има сумати номинации за Златен глобус, за Оскар. Тя всъщност спечели Оскар за Алис не живее вече тук на Мартин Скорсезе, но за мен е най-силното нещо, което е правила. Това е в Реквием за една мечта на Дарън Аронофски. Няма коментирам самия филм, но изпълнението е абсолютно разтърсващо.
Ролята на Бърстин във филма е толкова силна, че буквално като гледаш, ще отказва от живота. Толкова е реална. Ето, примерно, Елфа вече се отказва от живота. Но... Целият филм отказва от живота, но въпреки, че там по-голямата драма в перспектива на младите персонажи, всъщност най-тегаво се гледа нейната история. Може, защото всеки може да се отъжести по някакъв начин с това, че има близък, който е минал през някакви драми, който е по-възрастен, дали ще е баба, майка, леля, няма значение. Тоест, тя пресъздава този много тегъв архетипен образ на самотни застаряващ родител и на това, че тя в крайна сметка наистина накрая обречена да няма повече никакво щастие в живота си. И в личен план спрямо нея самата и в нейното състояние, а и заради това, че сина и все пак също минава през някакви доста големи гадости. Мисля, че годината, която излиза Реквиема, излизаше тогава Ерин Брокович на Содърбърг. Стивън Содърбърг принципно е Пич. Ерин Брокович е един не лош филм, но това, че Джулия Робърт взима Оскар за Ерин Брокович, а не Еван Бърстин за Реквиема, е меко казано престъпление срещу човечеството. Заклинателя го споменах, там е също доста як, много различно от ролята си в Реквиема, което е страхотно, защото може да имаш... Тя там играе разпятието. Тя там играе разпятието на малката Риган. Толкова добре играе разпятие, че не мога да позна човек. Добре. Така че да, моят втори избор е Еван Бърстин. Я харесва ми, да, въпреки че е изкукава бабка, много, много яка наистина. Филмът те спича, да, Реквиема, знаме, че това е... Ако искаш да се почувстваш добре, трябва да го гледаш, защото тотално те смази, после такъв damn, I have no problems. Какъв е твой проблем, Димитър Дринов? Кой е твоят втори избор? Моят втори избор е френски избор. Pompous fuck. И аз да направя някакъв интернационален като Бай Благой. Френските актриси винаги са били в моя топ. Може би избора ми беше предопределен от това, че наскоро я гледахме в Ел на Пол Верховен, Изабел Юпер. Винаги ми е била любимка, но този филм така олицетвори това, което харесвам в нея. Нейната такава експресивност, нейното излъчване, както си говорим помежду си, рядко може да видиш такава мръсница на екран, дори на 60 и кусор годишна възраст. Има някакво невероятно такова сексуално излъчване и аз смятам, че това е една от... в смисъл няма да го скриеш, това беше част от избора ми, но по някой път само излъчването не е достатъчно, а необходимо да го изкараш на показ в ролята, която правиш. И моят избор няма да бъде тя, макар че там е една от любимите ми сцени тази година, когато погледна съседа и така го прелости само с поглед, без нищо да кажа, седи и го гледа. Моят избор е Пианистката на Михаел Хенеке. Тя работи много добре с този режисьор. Изключително тежък и ужасен филм. И смятам, казва, че смятам, че много малко актриси са способни да се отдадат до такава степен на една роля. Европейците са малко по-освободени в такъв тип роли, но смятам, че тя е ненадмината в това отношение. Има милиони роли, сигурно 100 филма е участвала. Една от най-награжданите френски актриси в американското кино. Не играе много, има няколко роли по-интересни, но все пак смятам, че нейната сила е тук в европейското кино, където и позволява да изрази своя талант, който е така неподправена емоционалност и психологизъм на ролите. Чудесно, чудесна обосновка, може би най-добрата ти за деня. Аз ще мина от Европа, скачваме в Австралия с моя втори избор и това е бланшираните картофки Кейт Бланшет. Сигурно сте я чували, да. Актриса, която за чиято кариера започва късните 80-те, преход 80-те-90-те години, първоначално с някакви телевизионни сериали и мини-сирии с някакви такива глупости, до съзнателния успех, бум, в края на 90-те години, по-конкретно с роли като в ролята на Елизабет, младата Елизабет, кралицата, първа, естествено. След това в Талантливия мистер Рипли имаме, макар и като поддържаща роля, в смисъл има много, много стабилно присъствие в този като цяло подценен филм, честно казано,
Мое мнение е, че е подценен талантливия мистер Писан Бин. Писан с две ръце. Но е великолепен като трилър и като перформанс от който и да е, който и да е вътре в, от състава. Постепенно вече тя набира така скорост. Започва с доста по-популярни, по-мейнстрим продукции, дори да го наречем, защото пак знаем, тя е феята орисница в гората, но е така. Lord of the Rings. Как е беше името? Не, не знам дали е феята орисница. Галадрия. Да. Яката мацка с белите нощници, която шепти някакви неща на Фродо и на Арагорн. Мръсница. Всички са мръсници, значи в момента Дримов изреди само някакви мръсници, то на възраст на 60. Както и да е, той просто си пада по тях. В топа. От мене. Да, и Кейт Бланшет с стабилна кариера. Продължава наскоро беше за пореден път, значи с Елизабет, мисля, че втори Елизабет. Да. С Golden Age, тя взима, да, Златния век взима, Златния век, но не на Симеон. Взима Оскар, наскоро и с Blue Jasmine. Син Жасмин успя миналата или по-миналата година беше с Карл. Карл! Получи нова номинация, заедно с Руни Мара, която може да е симпатична, може да е неприятно отблъскваща. Както и да е. Кейт Бланшет за малко, за 20-тина години направи стабилна кариера и продължава да ролира, така че има още много хляб в това бейбе. Каза ли за авиатора, че не те е слушал? Преди да завърши, искам да си върна, да, това е абсолютен пропуск. Значи, авиатора. Остави Golden Age и Албала. Авиатора всъщност е в ролята на Катрин Хепбърн. Тамара Стефан на пух и прах прави. Наистина всъщност, като изключим талантливия мистер Рипли, където ми направи много голямо впечатление, в авиатора определено бях така, вау, това е тотално различна актриса. Тя всъщност играеше. Тя играеше актриса и да, авиатора наистина. Браво, Дринов! Аз ви благодаря, че никой не каза Ирина Спалко. Спалко ли се казваш? Каква беше тая? Ирина? Не знам за какво говориш. Е, един филм на Стивен Спилбърг. Няма значение. Дайме натам. Благодаря. Добре, значи следващото минаваме към... Значи много се кефа, когато един актьор може да мине в две крайности. В смисъл да направи абсолютни изрод. Студенокръвен психопат, следващия момент може да бъде някакъв супер благороден персонаж. И смятам, че Кати Бейтс отговаря на това правило. Тя има уникален диапазон. Тя мръсница ли? Ами, честно казано... Да, но че не се ние. До някъде, може би. Между... Голата Кати. Той спомена American Horror Story, където тя беше жена с брада. Но по-важно е друго. Значи, Титаник е най-известният филм, защото е най-касов и тя там играе непотопяемата, моли ли беше? Да. Точно това говорим, за по-благороден, по-положителен персонаж, който е супер лайкабъл. Но разбира се, най-голямата и роля ще остане в Мизери, където играе психопат, детеубиец и медицинска сестра и библиофил. Детеубиец? Ми тя убиваше и хамър афишионадо. Да, you're awake. Та там тя счупи живота на Джеймс Кан, макар че в книгата Ани Уилкс не го щупва, го отрязва, но няма значение, а изпадам в подробности. Та ролите на Ани Уилкс в Мизери е нещо уникално, тя взима заслужен Оскар за превъплъщението си. Нещо, заради което също много уважавам, тя 2003 година беше диагностицирана с рак и примерно някакви химиотерапии, война мина, обаче въпреки това продължи да се снима. Даже American Horror Story е сниман след това. Тоест тя е много борбен човек, освен че е добра актриса, за което заслужава аплодисменти. Така че да, Кати Бейтс е моят пореден избор. Good, very good. Дринов? Другото, като си мислих между Джесика Ланг и Кати Бейтс, но се радвам, че ти е взе, защото заслужава. Моя трети избор ще предизвика според мен най-много оваци, скандали и противоречия. Кой ти беше трети? Виола Дейвис. Не мога. Толкова е трудно да си коя беше тя? Я упомени коя е тя. Да си първа да си жена, втора да си чернокожа. В щатите, да, това е много тегло. Това трябва да упребоя. Ти смееш, аз вярвам, че има такова нещо. Че тя има проблем. Добре. Не завити към политиката, не бъди като нашия консенсус, моля те. Да, моля те. Black Lives Matter. Влади, поздрави за тебе. Аз наистина смятам, че тази жена се утвърждава като една от най-добрите съвременни актриси и смятам, че в бъдеще ще бъде още по
така, по-добре. Според мен бавно тръгна с поддържащи роли. В момента, в който лично аз за първи път я открих в съмнение на Стивън Долдри. Дълго време имаше една сцена, която си говори с Мерил Стрип за сина и който е насилван там от свещеника. И тя, абе, нека си скара там момчето училище, ако си го спомням правилно. Брутална сцена. Открих след това, видях в... в Южнячки, в The Help, където смятам, че трябваше да вземе Оскар, и любимата ми сцена е, когато разказа за убийството на сина, и затова там за първи път наистина почнах да я харесам за начина, по който пресъздава някаква емоция, много важна за героинята, и как, нали, сина бил убит, без да минава границата на тоталния рев и на, или пък на супер студенината, супер умерена в това, което прави. Прецизна, по-скоро искам да кажа, и за мен това е най-доброто качество. Прецизна е. Напоследък я гледахме и си говорихме даже с Весто вкъщи, че тя не се страхува, като част от френските актриси, които казахме преди малко, не се страхува да, как се казва на английски, to go all the way. Не се интересува за имиджа си на жена. Ревове, сополи, кървища, такива неща, когато се налага, го прави. Много сериозна театрална школовка има. Мисля, че едно от най-известните изпълнения в твоето любимо Фенсес, ти спомена извън кадър, за който сега е номинирана. Смятам, че тази нейна прецизност, бекграунда й в театъра, прави изключително силна в всякакви роли. Ограничена е от раста си, от това, че жена, сегувам се естествено, но смятам наистина, че този ми избор е по-скоро загледан така в бъдещето, повече отколкото в миналото. Добре. И е мръсница на всичко отгоре. И е имам под 60 години. Имам сексуална мечта да спъса с чернокожа актриса. Може би няма да е тя. Но поне на години го доказвам. Може би не е тя, защото още не е на 60. Добре, с това политкоректното предаване на Inglourious Kunt се завършва. Моля, unsubscribe-нете се. Не, шегувам се. Добре. Колкото и да не сме съгласни, да, той Дринов няколко пъти ни предразположи, че това ще е изключително субективно предложение, но след като аз по време на уестърните гласувах за The Last Outlaw, мисля, че на всеки всичко му е разрешено и позволено. Моят трети избор. Защо ме гледаш така? Защото каза избор. Не, ти отпреди това ме гледаш така. Да. Не, си съм, да, той все едно чакаше да се издъне, не си сега така стои. Бум. Как ти да е? Моят трети избор. Това е друга Кейт. Как да го кажа, подсицорестата, абсолютно неуважение към жените ще демонстрирам, подсицорестата Кейт от двете, това е Кейт Уинслет. По мое мнение дори по-красивата в някои филми. Кейт Уинслет, която, както знаете, беше голото момиче, благодарение на което талантливата художествена ръка на Джеймс Камерън отнесе майка си и баща си Оскари и буквално разцепи Холивуд с Титаник. Но всъщност Кейт Уинслет, кариерата на Кейт Уинслет започва доста преди това. Снима се в Sense and Sensibility, където ми ще получава първата си номинация за Оскар. Инерционното номиниране за Оскар в Титаник е нещо като Райан Гослинг в La La Land тази година. Да. Но да. Тя успява да се оттърси от тази, нали, феноменалния шум на Титаник, не успява да попадне в сянката и по някакъв начин да се предсака, нали, като кариера, въпреки че има тук и там някакви залитания. Продължава с драматични роли, стабилни, с Кевин Спейси от The Life of David Gale, е много як филм, макар и много непопулярен, по мое мнение. Естествено, The Reader, където печели Оскар, с завръщането като екран на двойка с Леонардо Ди Каприо в Revolutionary Road, прави умопомрачително яка роля, където мисля, че не, тя всъщност печели, има само един, в смисъл има номинация, но не е, да, само номинация, за съжаление не печели, пълно заслужава. Нека не забравим и Eternal Sunshine of the Spotless Mind с Джим Кери, където също има интересна и много добре, нали, изиграна роля. Въобще Кейт Уинслет, въпреки дивергентите и всичките тия инсърджанти и глупости, които може да се включи, очакваме от нея още.
И мисля, че е абсолютно заслужено да попадне в топа. Твърдо да, аз само бих добавил. За начало ще добавя, но Питър Джаксън я снима, да. Той всъщност, аз мятам, че по-скоро тя открити на Питър Джаксън и на Кемерън, но Heavenly Creatures е доста як филм. Жалко, че малко може и позабравен, защото Джаксън по-късно направи кариера с малко по-различни жанрови филми, макар че и в Heavenly Creatures има неговите любими неща. Ти каза Revolutionary Road, това за мен е наистина олицетворение на недооценен филм. Филм е уникален. Да. И всъщност, двамата са невероятни. Всъщност и всичките, да? За първи път Кейт Уинслет съм я гледал, макар че не съм я разпознавал като Кейт Уинслет в едно хопе в двора на Крал Артур. Това случайно като преглеждах филмографията, видях, че там тя има някаква роличка. Той е детски филм, един много симпатичен, който много ми допадаше на времето. Когато все още бях влюбен в оная чернокосата от Лабиринт. Дженифър Конъри. Лоша актриса. Няма да попадне в топа. Попадна в топа по случайност, но не е да. Със талант. Ако беше черна, можех да преосмисля. Просто така, тя че е само чернокоса, нали? Wrong. Да. Добре, имаме 9. Коя е десетата? Никой не се е досетил до сега. Преди нея обаче, по познатата схема, Honorable Cunts, в Literally Cunts. Honorable Mention, нали? Да, пак. Трябва призна, че предаването, което правихме за теорията, им беше по-трудно. В смисъл, според мен, повече... Мъжете са по-добри. Да, повече пренебрегнахме там сякаш, но въпреки това има имена, които някои хора сигурно се ръчи ги няма в предаването. А едно от тях със сигурност е Джоди Фостер, която започва още като хлапе да се снима, даже тя участва в Шофьор на такси, но за мен тя прави абсолютно достойна актьорска, нали, роля с Антони Хопкинс в Мълчанието на Анкта, така че да, Джоди Фостер трябва да се спомене, тя е наистина фантастически добра, Контакт също е феноменален филм и така. Добре, Дримов! Франсис Макдорман. Добре. Музата на братите Коен, на Джоел. Феноменална роля. Бетча! Да. Това е много тъпо изказване. Аз да направя много тъпо изказване. Кое е феноменална роля? В Фарго. А, така, ма какво го кажи. В Фарго? Не казахме ли? Кое? Той каза, това знае. В Миннесота така говорят. Знам. Anyhow. Миннесота найс. Да, Миннесота найс. И най-любимата ми друга нейна роля е в Almost Famous. Иска да кажа, че няма външен вид на звезда. Повечето от актрисите, които изброихме, са всъщност звезди. Ама класическият тип. Красивите, хубави, рядко хора с недостатъци са споменавани. Сем Виола Дейвис, Франсис Макдорман, уникална. Това е една от най-добрите живи актриси и жалко, че не влезна в моя топ. Не е влезна в това топ, защото не е навършва 60 години и не е достатъчно. Да. Не е достатъчно мургава, явно, но както е. Не, безспорно. Чакаме следващия проект с братя Коен. Нали? Е много макар ясно, че в Хел Сизър беше супер. Супер беше, нейната роля беше велика. Добре, моя honorable mention е от чужбина, Швеция, но нищо общо с шведските тройки. Една много обрана, много специфична, галантна актриса, Ингрид Бергман. Която, в смисъл, с любима роля, естествено, от Казабланка. Всъщност там Хъмфри Богарт е по-як. Казабланка, Ингрид Бергман, черно-бялото кино, 40-те, 50-те години, нали, и малко вече 60-те почва да позалязва кариерата, нали, с Убийство в Ориент Експрес, е заслужаващ меншън в този топ. И сега е момента. Няма да е Невена Коконова, няма да е Хилари Клинтън, но ще е една друга много overrated актриса и това е Мерил Стрип. Го, Мерил! Глей са. Не. Здравей, Трил. Сега мога. Как си? Go, now. Значи, факт е, че тя се издъни доста брутално по време на наградите Златен глобус, но, за съжаление, трябва да се съглася с политкоректните дебили, че Доналд Тръмп не беше прав, когато каза, че тя е... Той си изложи там. Тя е надценена актриса. Ако той беше пропуснал това изречение... Щеше да е прав. Да. Истината, всъщност, тя според мен е много подценена актриса. Тоест, тя е от този тип актриси, които винаги могат праскаш суперлативи и тя ще заслужава още и още. Тя наистина, ако се съеши с Даниел Дей-Луис, двамата ще родят спасителя на човечеството, в смисъл. Това ще е второто бешеството. Да си родят, дете или да играят заедно? Да, образно казвам, че ако те родят дете заедно, то най-вън ще е някакво наистина много съвършено. Но ако трябва да посочим роля, защото тя има наистина
ебати кариерата. Ако трябва да посочи роля за мен, това ще е моят първи сблъсък с нея, когато бях хлапе и гледах Избора на Софи, което е смразяваща роля, с смразяваща дилема за героинята и въобще нещо, което ти се запечатва до живот. Смятам, че Стрип, проблема на актриси като не е, че тя наистина в каквото и да играе, по такъв начин го, нали, се раздава и по такъв начин и вибрират фибрите, че почти всеки път заслужава най-малкото номинация. Но Избора на София е нещо изключително. Смятам, че е едно от най-специалните неща от актьорска гледна точка. Отново не искам да коментирам филма е добър, но ролята ѝ е нещо епохално. Така добре. Че да, това е мой аргумент за Мерил. Дринов? Това с Даниел Дей-Луис. Смятам, че Мерил Стрип е от малкото хамелеони жени, които наистина изчезват. Абсолютно паралела между двамата е страхотен, защото Мерил Стрип е много добра в акценти, в гласове. Моя фаворит е Дявола носи Прада, където без излишно актьорстване и крещяне нещо да се правиш неинтересен, мога да изглеждаш като най-големия гъс и лайнар на света. Просто тази това между другото е не от положителните качества, поне аз така съм чувал, да е, сега не мога да твърда, че е много мила в реалния живот. Много от звездите са гадове и просто се примиряваме, че да, ама се супер талантливи. Тя се е получила така, че е наистина талантлива и добра. И когато в Дявола носи права, я виждаш без усилие да създава впечатление на тотален гъс, няма как да не останеш впечатлен. Сега не обсъждаме качествата на филма. Не може да не отбележиме 20-та и номинация за Оскар. Да. Може би това дразни, нали, ти спомена някои хора, да кажат, еми да, тя си е абонирана за тази роля. Не тази роля, да, е ролята и на номинирана. Има причина това нещо да се случва. Има причини. Не, че не е. Тя определено е талантлива, без значение дали полага много усилия или, нали, в смисъл коментаря на Катри Хебърн, който споменах, че всъщност тя подхожда винаги с някаква стратегия, с някакви специфично такова нагласа за, нали, не като Даниел Дей-Луис да се подготвя по еди какъв си начин за ролята, но някакси така ги играва, че едва ли не, просто няма как да ни я номинираш. Но от друга страна, пък и като правихме избор и се опитвахме да изберем тия актриси, нали, топ 10, беше ни доста по-лесно, защото няма толкова конкуренция. Какво, Дженифър Лоренс ли? Кур за Дженифър Лоренс. Да си показват циците и това е. Тя е като Girls Gone Wild. Това е. Тя не е добра актриса, поред мен. Въпреки, че я толерират и непрекъснато я бутат. Майната ти, да го духа, да лапа. Въпросът е, че наистина не е толкова епична конкуренцията, както при мъжките роли. Но тя е талантлива актриса. И сега вие избрахте много, нали, аз мислих между другото да взема Дявола носи Прада, но няма да го взема. Не, когато коментирах Робърт Де Ниро, споменах Deer Hunter, но няма да кажа и The Deer Hunter, няма да кажа и Out of Africa. Ще избера Крамър срещу Крамър, защото това е, нали, освен Sophie's Choice, където е брилянтна и фактически е, там е, може би, бума на кариерата ти, т.е. буквално няма какво да се каже срещу тази роля и дори 10 женски Леонардо Ди Каприовци да се борили с мечки по това време, тя просто ще вземе тази роля. Мисля, че Крамър срещу Крамър е всъщност номер 2 би трябвало да е в кариерата. И така, Мерил Стрип. Надявам се просто актьорите, let them act, not talk bullshit, за да не си разваляме мнението за тях, защото просто иначе влизаме в някакви нелепи коментари. Изпуснахме интересен сегуей, защото ти каза Джесика Ланг по едно време за Кинг Конг. Известната случка, че Мерил Стрип се явила на кастинга, но просто не е била достатъчно хубава. Да, популярната снимка в метрото, което май не е точно след това. Може да е някакъв мит, но просто се сети. Да, точно така. Според мен много симпатична Мерил Стрип. Не е нужно това да превръщаме в тема. Тя е симпатична, но не е точно. Тя не е бимбо. Тя не е бимбото, което Джесика Ланг е била тогава и която трябва да бъде. Но се сетих за нещо, което исках да кажа с Антони Хопкинс. Кажи. Че си наизостява сцените на Изус, чете ги по 150 пъти. Антони Хопкинс ли? Да.
Е, хубаво. Преди малко, като говориш за подготовката. Не отидеш да живееш с пушката, седи ги на зубря и след това е... Ими това може да му позволи по всяко едно време, дето си викаш, докато диша и да изкарва с въздъхването, да ти изкара две изречения, които ти ще настръхнеш. Това е прото. А не като дрим да си поеме въздух и да почне да се изкарва. Не, да се... Айде, Бънчев. Владая нигър. Супер. Бре, пропускаме нещо или може да закриваме този шарш? Супер! Това беше нашия топ 10. Както винаги пренебрегваме българското кино, защото... Е тъпо. Каква беше Караконджулова? Каква беше, бе? Коя, бе? Радина Карджилова. Радинче, още малко ти трябва и ще влезеш в нашия топ. Да, или поне още 30 години, за да влезеш в топа на Дринов. Крис Тъкър също. Не, благодарим на Булгас, друг топ. Благодарим на Булгас Нет, на Оги, на моите съкооператори, хранилки, Женемраски, Димитър Дринов, Женемрасци, Димитър Дринов и Бого Иванов. И аз, както винаги, владея изкуството да говоря без да се поправям. Надявам се да сте се забавлявали. Ако имате какво да кажете или да вмъкнете, не сте съгласни, съгласни сте, да ни ударите едно рамо с коментари, шерове. Абонирайте се и очаквайте с нетърпение следващия епизод на Inglourious Guns, който този път вече не съм много... не, мисля, че имам идея. Аз ви имам някаква идея, може би ще е свързан с... Нали, не знам, правихме топ 10 актьори, топ 10 актриси. Защо ли сме го направили? Не знам. Give a wild fucking guess. Топ 10 кашлици. До следващия път. Бай-бай. Чао на български. Чао. Чао не е на български, той е на италиански. Чао.